Аз обичам да живея днес, тук и сега. Обичам да прегръщам днес, тук и сега, защото любовта, която мога да дам, утре мога и да не я дам. Трябва да търсиш в този живот. Отиваш, блъска си главата в стената, виждаш, че не е твоето. Отиваш на второто, блъска си, взимаш 3 неща и в 3 си блъскаш главата, обаче пък 4-то се получава. Ти искаш да го правиш, искаш да си мазохиста, искаш да си причиниш дори болката от загубата. Изкуството е повече от политиката. То е много по-дълбоко в самия човек, когато си навлезнал наистина така в дебрите на това. Болката винаги присъства в живота на всеки един човек. Ние се раждаме с болка. Ти като излезе от тази черепно-мозъчна операция, веднага ли можа да процеснеш и така да си дадеш сметка? Не, аз просто си го давам сега. Сега, ако нещо ми се случи, знам, че аз трябва да го обработя сам със себе си. Това ми е урока, който ми е дал сили и визия за това, че по-хубаво аз наистина да успявам да прегръщам сега, отколкото да се оплаквам. Повечето хора, когато имат сблъсъка с някаква такава ситуация, която не им харесва, точно така първосигнално като детето, което аз съм бил, реагират, бягат от това. Вместо да се замислят в дълбочина, че помощта е повече от всичко в този живот. Подадената ръка е повече от всичко. Това е важно. В смисъл, създадените приятелства и любовта между изкуството и човекът ти е много по-важно от това как ще завърши тази ситуация. С крайни... то... От човек, който почваш да настръхваш като си до него, как да не си паснеш. В смисъл, там беше тя химията толкова силна, че... Тоест аз не съм бил от, как да кажа, от някаква елитарна каста, въпреки че по ДНК те съм австро-унгарец. Така ли? Да. И това ли си прави? Да, и това си направи. Всякакви епитети съм чул през годините за себе си. Но малко хора са искали да ме опознаят, малко хора са искали да говорят дълбоко с мен. Преди мислех за победата, сега мисля за удоволствието. Самия свят ме тревожи. Самите технологии, роботи, войни, всичките иновации, които се случват. Антидота е живеем днес, тук и сега. Друго не можеш да направиш.